И всички здравейте хора, с вас е Кристиан и днеска ще играем в Roblox. Нещо интересничко, така. Да започнем. Може би ще играем, ето. Пускаме го. И който не знае защо пускам на Roblox, защо не пак на Майнкрафт, много ми хареса. Защото Майнкрафта малко ми писна и решихме да играем Roblox. Не писахте в коментарите, ама мен ми писна, извинявам се, на който му харесало. Днеска ще го направя. Така, можете да видите, има много пари. Те моля да ми се падли той. Те батък. Тизън. Така нещо. Така. Короче, утре е много як ден, утре сме четвъртък. Петък да извинявам се, хора. Питате, аз добър ли съм? С загравка съм много добър. Така, иначе слаба работа. Така. Пак тия. Така. Днеска това е третото видео. Третото видео, което снимам. Ама тия вече почва да дразнят наистина. Тики малко нещо друго да сложим скоро. Хора да не са нещо по-дълго. Добре, почвам вече да загрявам. И гледайте ги кемперите. Ако сте за да няма такива кемпи, пишете в коментарите. И тая почва много да нерви, брат. Иди ми вече. Не питайте тая емка, с тая турия, може нещо по-добро да стане. Защото е... Брат... Ама тояка, бе! Брат, хора, защо не мога да... Защо не може да псуваш на видеото?
Така, хора, колко време е видеото? 5 минути. И хора, принципно за сценариите на видеото би трябвало вече да приключвам. Една битка да изигравам. Добре, бати, да ни казвам какво. Добре, хора, левкаме. Завърши една битка. Така, пишете в коментарите какво да играе. Така, аз мисля да приключваме видеото за Roblox. То много кратко ще стане, ама... И това беше май за днеска. Сега ще ми звънна на приятелите. Абе, Ау, да си прорекламирам. Така. Пишете ми, че ви лайк сте в сървъра. Ето. Ще посетяте и малко. Да успейте да запишете. Така. Това сте записали. Ето, абонирайте се за Чеки Цецко, не му знам името на канала, после ще го напиша. Така, не се абонирайте, ако искате. Хора, сега се запознаваме и дойде времето. Така, сега, хора, аз мисля да си поговорим за много неща. Хора, вече трябва да приключва видеото, защото аз трябва да спа. Аре, до утре.